Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Славя, вие сте с 6-ти пореден епизод от серията ни с YouTube съвети. Сега, ако сте начинаещ и искате да се развивате в най-големия сайт за видеосподеляне, е добре да изгледате цялата ни плейлиста с съветите, която ще ви се появи горе в дясно. Наистина може да ви е от голяма помощ. Така, днес ще разгледаме една по-опасна тема, която може да ви струва целия канал и труда, който сте вложили в него. Авторските права. Но първо, какво всъщност е авторското право? Това е законното ви право над нещата, които вие сте създали. Било то музика, литература, филми или видеа, авторското право ви защитава срещу нарушителите, които са решили да откраднат вашия контент и да го използват без писменото ви съгласие. Но запомнете, всяка една държава има различни правила и санкции срещу нарушителите. Тъй като говорим за YouTube, ще засегнем само видео и музикалните права. Как да използвате дадена мелодика, която ви кефи, или клип, без да рискувате да ви страйкнат канала? Започвам с видеото. Ако сте създали някакво оригинално произведение, да кажем клип, в който вие се снимате как стоите на челна стойка и котката, която обикаля около вас, решава да застане също на челна стойка, защо не? Качвате го в YouTube и вие автоматично получавате авторското право над него. Ако някой друг реши да го реаплоудне или да му прави реакция без ваше разрешение, вие може да подадете молба в YouTube клипът му да бъде свален, димек страйк, или да бъде монетизиран от вас, защото вие държите авторското право над него. Да кажем обаче, че сте от отсрещната страна и сте намерили някой видео в YouTube, което супер много ви кефи и искате да го използвате в собствения си проект. YouTube обаче не може да ви даде това право. Трябва да пишете на канала или на човека, който държи авторските права, и той в писмен вид да ви отговори, че ви разрешава да го използвате. Вече сте окей. Имайте предвид обаче, че YouTube често сваля видеа, въпреки че имате разрешение, затова трябва да реагирате много бързо, да пишете на YouTube, да им препратите мейла, където имате разрешението, и тогава те ще ви върнат видеото. Лудница. До тук добре, разбрахте каква е ситуацията, когато вие държите авторските права или искате да използвате дадено видео с авторски права. В нашия случай по-често срещаното е ние да си харесаме нещо и да искаме да използваме даден откъс от филм или друг клип в нашия собствен проект. Тук навлизаме в дълбоките води на така нареченият Fair Use, или преведено на български честна употреба. По думи на YouTube това означава, слушайте внимателно, юридическа доктрина, която гласи, че може да използвате защитен с авторски права материал при определени обстоятелства, без да получавате разрешение от собственика на правата. Това е една тема в YouTube, която предизвиква много дискусии, главно защото всяка една държава си има собствени правила и те могат да бъдат тълкувани по различен начин. Сега, няма да задълбаваме в легалните неща, защото дори от YouTube признават, че няма универсално решение. Ако искате, и вие може да прочетете политиките на Fair Use, като напишете просто в Google авторски права YouTube, ще ви излезне всичко на български. Аз ще ви споделя моя опит и как аз използвам правото си на честна употреба. Да вземем, например, класациите за топ 10 най-страшни филми. В тях аз ви показвам кадри от самите филми, които, както се сещате, са яко защитени. Неписаното и непотвърдено правило на YouTube, доколкото ми е известно на мен, е, че до 15 секунди може да вземете дадена извадка от видео или филм, като цитирате имената на собственика на правата. Дори и тогава обаче не сте напълно защитени, защото един хубав ден собственика може да си каже: а, на това видео няма да му дам права, и да ви страйк на канала. Те не го правят в случая с моите топ класации, защото аз правя реклама на техните филми. Като цяло, честната употреба или Fair Use са едни много мътни води, където никой не може да ви даде еднозначен отговор дали можете или не можете да използвате дадено произведение. Самите правила на YouTube са двусмислени. Слушайте. Заимстването на малки откази от материал от оригинално произведение е по-вероятно да бъде сметнато за честна употреба, отколкото това на големи фрагменти. В някои ситуации обаче, дори и малка част може да не бъде приета за честна употреба, ако представлява същината на произведението. Затова най-добрият вариант е да не използвате никое чуждо видео. Но все пак, ако искате даден отказ, може да пишете на съдържателя на авторските права, чийто отговор може да отнеме и седмици. Най-добре е да правите като мен, до максимум 15 секунди, и да изпишете откъде сте взели видеото на самия екран и да оставите линк в описанието. Това пак не е 100% гаранция, но този, който преглежда контента, може да го види и да си каже: а, той ме е цитирал, няма да подавам жалба.
наясно сте, че при 3 страйка може да загубите канала си. И да, знам, че сте любопитни, ще ме опитате, Слави, ти имал ли си страйкове? Отговорът е да. Даже по едно време имахме 2 страйка наведнъж заради private сървъри на Clash of Clans и тогава бях искрено притеснен. Сега минаваме към музикалните авторски права, където нещата също не са розови. Всеки иска да сложи към видеото си някое яко парче, но то най-вероятно е защитено от авторски права и ако го качите така в YouTube, то ще бъде демонетизирано от ваша страна, а приходите ще отидат към продуцентите, които държат правата. За да избегнете тези проблеми, имате 3 варианта. Първият вариант, който ни дават от YouTube, е сами да си запишем музиката към видеото, за което се изисква все пак някакви минимални музикални заложби, които липсват при мен, както вярвам и при повечето от вас. Вторият вариант е да използвате библиотеката на YouTube, до която се стига последният начин. Отивате в дашборда на канала си, най-отдолу имаме бутонче Create и под него е Audio Library-то. Има стотици парчета, които са окей, даже аз лично използвам доста от тях в топ класациите си. Третият вариант е да потърсите из нета някаква друга музика, която не е защитена от авторско право, но това е нож с две остриета, защото във всеки един момент тя може да стане защитена. Ако обаче толкова много искате да сложите някоя нова песен на Imagine Dragons във видеото си, например, имате отново 2 избора. Първият е да пишете един имейл на съдържателя на авторските права, като опишете точно в какво видео ще бъде използвано песента му и там още куп други неща. Вторият вариант е просто да качите видеото така и то да не е монетизирано от вас. Пак повтарям обаче, че всяка държава си има собствени правила за авторското право и например ако във видеото си сложите някое пясно парче на Рамштайн, то ще бъде забранено за гледане в Германия и демонетизирано автоматично. Това е общо взето, приятели, авторските права в YouTube са едни мътни води, които освен това гъмжат и от акули. Ако спазвате моите правила, би трябвало да сте окей, но никога не се знае. Към серията ни със съвети включвам и рубриката YouTube Quick Tip, където ще ви показвам по едно бързо нещо, свързано с качването на видеа. Днес ще ви разкажа как да си слагате карти горе в дясно, точно както ето тази. Отивате на видеото, което сте качили и от горното меню избирате Cards. От таймлайна избирате в коя секунда искате да се появи дадената карта и натискате Add Card. След това имате избор. Питат ви какво искате да се покаже – видео или плейлист, друг канал, гласуване, което е супер интересно, или линк към одобрен сайт. Избирате една от опциите и действате. Много е лесно. И така, приятели, надявам се днешното видео да ви е харесало и да ви е било от полза. Ако е така, ударете по един мощен лайк в подкрепа и също не забравяйте да се присъедините към 300 000-ното семейство на The Clash Us, като натиснете този subscribe бутон с камбанката. Също предлагайте и други теми за YouTube съвети долу в коментарите, може да ги направим на епизод. Чао от мен!